Представяме любимата книга на Николай. Ники, коя е твоята любима книга? Моята любима книга е за Бен 10. Аз Бен 10 го харесвам още от 5 годишен. Освен това събирам негови списания, които са много и пак ги събирам от 5 годишен. Аз рисувам доста добре и тук са мои рисунки на Бен 10. Така. Освен списанията и рисунките, имам и много фигурки на Бен 10. Те имат различни способности. Някои да светят, някои да изстрелват стрелички и такива. Те се мърдат ръцете, главата, краката. Какво те впечатлява в тази книга? Впечатляваме как Бен Тенисън, Гуен и Кевин се борят с злото и заедно с това търсят изгубения си дядо Макс, който е отвлечен от чистокръвните. Кой е любимият ти герой? Те са няколко. Дядо Макс, Бен Тенисън, който е главният герой в филмчето и в книгата, защото на него е Омнитрикса, който го превръща в цели 10 извънземни звяра. И освен Бен Тенисън и дядо Макс, Кевин и Гуен също ми харесват. Способностите на Кевин са, когато докосне някаква материя, целият става от нея. Например, ако докосне желязо, целият става железен. А Гуен е братовчетката на Бен и тя има магически способности. На кого ще препоръчаш тази книга? Ще препоръчам тази книга на всички момчета, които искат да я прочитат, а може и момичетата, които искат да я прочитат. Благодаря за интервюто. Моля.